Търсите дом, в който да се нанесете още утре. Напълно обзаведен и готов за новите си собственици. Електроуредил от висок клас с 5 години гаранция. 2 хиперинверторни климатика за комфорт през всеки сезон. Модерни опънати тавани с впечатляващо лето осветление. Просторна дневна, създадена за уютни вечери. Голяма и комфортна основна спалня. Втората стая. Тя чака вашият стил. Детска, кабинет или гардеробна. Изборът е изцяло ваш. Санирана сграда с асансьор. На минути от Гранд Плаза Мол, училища и детски градини. Локация, която прави ежедневието по-лесно. Дом, който е готов да започне новата ви история. Запазете своя оглед и го вижте на живо.